Добър вечер. Искам да направя един запис, в който да разкажа някои така свои мисли във връзка с така наречената ученическа стачка. Днес се състоя в дискусионния клуб в училището, в което работя, професионална гимназия по електротехника и електроника, град Пловдив. Състоя се така опит за една дискусия да се осмислят исканията на стачниците. И преди това също аз като имах часове разговарях с много ученици и ми беше интересно. Знаете ли, чух удивителни неща. Съжалявам, че не можах да запиша всичко на видеоклип, но ми беше така и неудобно да предложа, защото те бяха изключително искрени млади хора, 9-10 клас, които хем ме така в цялото време се удивлявах, хем се възхищавах как умеят добре да осмислят смисъла на това, което са направили, тъй като те много ясно съзнават, че нещата не опират само до една ваканция, а че това е един малък такъв лакмус, симптом, че работите в българското училище не вървят добре. Оплакваха се колко са претоварени с излишни неща, как им се преподава несъвременно, обременяват ги и така нататък с излишни неща. Как подхода, отношението към ученика, към неговата личност би трябвало да се внесат корекции. Как има преподаватели, които си позволяват неподобаващо отношение към личността на учениците и така нататък. Примерно, мислят се, че могат да си позволяват своеволия и така нататък. Става дума за преподаватели. Имат много причини и основания да стачкуват. Обаче, би трябвало да се осмислят тия основания и да се формулират ясни искания. Защото от друга страна, оказва се, липсата на такива ясни искания води до там, че техният протест бива обезсмислен, бива представен в една карикатурна форма и протестират само за да имат още един-два дни почивка или ваканция, а смисълът е съвсем друг. Не говориха се какви ли не неща. Аз не записах и самата дискусия, пак от това съображение, да бъдат по-искрени. Има ли камера, нещата се променят, ситуацията вече става съвсем друга. Та аз затова сега разказвам какво съм чул, какво ме е впечатлило лично мене. Имаше ученици, които така съвсем свободно разказаха за ония неща, които ги тормозят в училище. Имаше неща, които бяха казани в една така твърде наивна форма, обаче за тях прозира едно усещане, че наистина са наложителни промени в българското училище. Все още това ясно съзнание за необходимите промени не е развито. Не е постигнато едно ясно съзнание, осъзнаване на действителните проблеми. Аз, разбира се, се постарах така да им помогна. Включвах се в дискусиите. Разбира се, се оказа, че е необходимо още много време да се осмислят нещата по-цялостно. Де-факто нашите ученици са жертва на една невярно построена образователна система, която не съзнава своите цели, която е загубила посоката и така нататък, поради което нещата се обезсмислят. Общо взето нашите ученици добре усещат, че в училище, така или иначе, глобално така погледнато, им губят времето. Те си губят времето. От друга страна, сякаш родителите, пък и
държавата си, мисля, че макар и нещата да не са бляскали ви в училището, както трябва да бъдат, не са съвременни, не са модерни и прочее, но поне учениците не се шляят по улиците. Един вид оказва се, че училищата са нещо като забавачници, така и като места, където те да прекарват времето си, що годе е, нали, така да се занимават с нещо. Фактът, че не им се влиза в часове, не им се учи, притъпило се, убило се желанието им да учат. Защото това така стремежа към знанията и така нататък е нещо за човешките същества, нещо основополагащо. Но стигнало се до там, че се е притъпило това желание от тях. Убите устрема им, изначалния устрем към знанието, който е налице във всяко човешко същество. Трябва наново, нали, да бъде пробуждан, трябва да възникнат такива условия, които да благоприятстват проявата на творчество, на търсене, на самостоятелност в осмислянето и така нататък. Всички уния неща, които са живеца на истинското образование. И точно това го няма в българското училище. Папагалски трябва да повтарят някакви чужди мисли за учени, клишета и така нататък. Нещо, което е отвратително, което не може да ми пробуди интерес. Какво друго да ви кажа? Ето един такъв момент, че масово се отсъства и се трупат неизвинени отсъствия. Проблема за тези неизвинени отсъствия, аз си позволих да изкажа там едно разбиране, това е някакъв опит по административен начин, чрез наказания, да бъдат притискани, принуждавани учениците все пак да стоят в час. Но се питам, за какво да стои в час, след като не намира смисъл, не е убеден, че му е необходимо. Един вид де-факто излиза, че смята, че времето му бива губено или му губят времето. И той бяга от час, първо защото му е крайно неприятно да стои в часа и отива на по-приятни места. И на второ, не разбира ползата, да го наречем така, смисъла, защо трябва да стои в час, където не вижда защо бива или трябва да се стои. Цялата работа, че по административен начин, чрез наказания, вече би трябвало всеки да е разбрал, особено така ръководители, директори, инспектори и така нататък, че това не е този начин. Изчерпани са възможностите за административно въздействие. Да бъдат плашени, да бъдат заплашвани с репресии и така нататък. И това не е начина. Моята позиция беше така провокационна. Аз заявих, че би трябвало, дори като експеримент, да се направи така, че да отпаднат тези така наречени неизвинени отсъствия. От една страна, ония ученици, които дори и по основателни причини им се налага да отсъстват, те пропускат учебен материал. И би трябвало да са, ако разбира се схващат, че има смисъл изобщо образованието и седенето в училище, би трябвало самите те да са много заинтересовани да наваксат пропуснатото. Значи, виждате ли нещата как би следвало да бъдат? Той сам за себе си трябва да е убеден, че има смисъл и че това, което е пропуснал, му е необходимо, за да може да продължи нататък. В такъв случай пропуснати часове, дори и по уважителни причини, и заболяване и така нататък, ако нещата бяха поставени на мястото им, щяха самите ученици да изискват, за да наваксат, за да могат да продължат нататък. В противен случай се прекъсва нещо. От друга страна пък ето втория момент. Ако бъдат оставени или бъдат поставени в една ситуация, всеки сам да решава за себе си,
първо какъв смисъл има, какво иска от училище, защо ходи на училище и така нататък, но отпаднат тези така наречени неизвинени отсъствия, значи възниква една такава свободна посещаемост на часовете. Както студентите, нали, могат да свободно да посещават лекциите си, семинарни занятия, да речеме, там са задължителни все още. По същия начин би трябвало и да е в училище. Да посещават свободно часове, които смятат, че имат полза и че имат смисъл. Вижте, това е много, как да ви кажа, нещата, ако се опитаме да ги осмислим цялостно, нещата ще си отидат на мястото. Значи, онзи ученик, който реши да не посещава веднъж или два пъти, или пък системно часовете, това си е негов избор. Ти го поставяш в ситуация сам, свободно и отговорно, съобразно своето така, намерение, своето очакване за бъдещето, сам да решава какво да прави. Дали да бъде в час или да не бъде. Ако бъде в час, и е решил така, значи той или е убеден, или пък ще съдейства ситуацията да се промени и той, неговото седене да бъде изпълнено със смисъл. Тоест да се занимава по-ефективно и така нататък. Тогава уния ученици, които остават в часовете, ще са останали там, защото искат да учат, имат голямо желание, чувстват потребност и така нататък, имат някакъв интерес от ученето. Такива хора, с тях учителя се занимава по-пълноценно. Всички уния, които не искат да учат и не виждат смисъл, няма да присъстват, те следователно няма и да пречат. Така, обаче, който не посети, не посещава часовете, това си е негов избор, има значи това право, той пък възниква, той сам себе си поставя в друга ситуация. Не ходейки в училище, трябва сам, със собствени сили, да се справи с учебния материал, да има, така както е сега при самостоятелната форма на обучение, сяда, подготвя се по дадени предмети и се явява на изпит. Да има една такава избираемост в този смисъл. Или ще ходиш в часовете, където учителите ще ти помагат да усвояваш нещата по-добре, или няма да ходиш, но тогава трябва да се справя сам. Ето това е свободата. Той вече може да избира. Ония, които решат да ходят на училище, нали? Прекрасно, защото има смисъл, нали, това нещо. Такива хора, как да кажа, в днешно време в училището малко са уния, които така ходят с голямо желание, с интерес и така нататък. Огромната част сякаш са отвратени от ученето и ходят по принуда. Това нещо трябва да се реши кардинално. Да даваш ли му свободата заедно с нея, свободата да избира дали да ходи в час или да не ходи, дали да се справя сам или с помощта на учителя, давайки му ти тази свобода, той поема със самия си избор и пълната отговорност за себе си. В единия случай ще бъде така, в другия случай, когато не ходи в училище, поема абсолютно пълната отговорност. Той трябва да има оценки по тези предмети, той трябва да изпълни някакви така, нормативи, да ги речем, или трябва да е постигнал нещо, което е достатъчно, за да премине в по-горно ниво. Щом като той ще избира и поема пълната отговорност, нещата си отиват на мястото. Да не говорим за това как нали, такива важни неща, като избор на предмети, участие на учители, ученици, дори и на родители в изготвяне на учебни програми. Целият този бюрократизъм, който е, Министерството налага, спуска отгоре някакви типови програми, които са задължителни не само за всички ученици, за всички училища, всички специалности и така нататък. Това нещо е анахронизъм, това трябва да отпадне. Това е сталинизъм в образователната система, който си стои непокъснат. Та, ние ще направим с дискусионния клуб още едно-две обсъждания. Ще формулираме. Аз смятам, че има голяма полза да се говори за тия неща. И да се мълчи, разбира се, смисълът е никакъв. Трябва да се търси истината. Благодаря за вниманието.